Нашата красива планета е огромното богатство, което осигурява нашето физическо и духовно съществуване. Климатичните промени, които са резултат от човешката дейност, са свързани с експлоатацията на почвите и това води до тяхното изтощение, ерозия и обедняване. Те са огромен резервуар на въглероден диоксид, но при днешните методи на индустриално земеделие това тяхно качество не се използва пълноценно. Компостирането на органичните отпадъци е лесен и бърз начин за възстановяване на здравето и плодородието на почвите. Това е достъпен начин за всички, малки и големи, да се включат в борбата срещу необратимите последствия от климатичните промени днес. За мен е много важно да живея така, че моят отпадък в природата да е път към по-зелено и по-хубаво бъдеще. За да имаме хубави гледки... приятни разходки в планината и здрава почва, първо е важно да осъзнаем какво правим и с какво можем да допринесем за смекчаването на климатичните промени. Всеки може да компостира, където и да се намира. Аз, ти, тя и то.